Здравейте на всички! Днес ще си приготвим коледни сладки с айсинг украса. Най-напред за тестото са ни нужни една чайна лъжичка кафе, половин чайна лъжичка бак пулвер, няколко щипки сол, 2 яйца, 4 супени лъжици какао, 70 грама свилени бадеми, една лимонова есенция, 330 грама брашно, 220 грама пудра захар и 220 грама меко края масло. За айсинг украсата са ни нужни 2 белтъка, 330 грама пудра захар, 2 чайни лъжички лимонов сок и една ванилова есенция и по желание бои за оцветяване. Най-напред с помощта на миксер, отначало на ниска, след което на висока скорост, си разбиваме пудрата захар и кравето масло за тестото, докато се получи пухкава смес. Следва да си добавим яйцата, като ги добавяме едно по едно и добавяме второто тогава, когато първото се е разбило напълно. Следващата стъпка е да си пресеем бак пулвера, солта и брашното, след което да продължим да разбиваме с помощта на миксера. След няколко минути разбиване така изглежда и нашата смес. Следва да си разделим получената смес на две. Към едната половина си добавяме смлените бадеми и половината от лимоновата есенция, а към другата половина кафето и какаото. Като вече сме разделили сместа на две, най-напред си вземаме сместа с бадемите и я разбиваме отново с миксера до получаване на еднородна смес, след което си измиваме бъркалките и разбиваме другата смес. Ето така изглеждат и вече омесени нашите две теста. Това, което следва да направим, е да увием в прозрачно фолио всяко от тестата, след което да ги оставим в хладилника да стегнат за час и половина-два. След 2 часа в хладилника тестата са вече втасали. Поръсваме си плота с брашно и с помощта на точилка ги разточваме, като внимаваме да не ги изтъним много. В същото време си включваме фурната на 180 градуса с вентилатор. След като си разточим тестата, с помощта на форми си оформяме сладките и ги разполагаме върху хартия за печене в тава, след което отиват в хладилника за 10 минути и след това ги печем в предварително загрятата фурна между 8 и 10 минути. Ето и част от нашите сладки вече изпечени. Сега е наред да приготвим айсинг глазурата. След като сме изпекли нашите сладки, следва да приготвим айсинг глазурата. Най-напред си пресяваме пудрата захар. Следва на ниски обороти да си разбием белтъците и лимоновия сок до побеляване. Започваме да си добавяме пудрата захар лъжица по лъжица, докато се получи гъст крем. Ето и след няколко минути разбиване как изглежда нашата айсинг глазура. След като сме приготвили всичко, ни остава само да си украсим нашите сладки според възможностите, уменията и въображението, които имаме. Клипа ви е допаднал и искате да ме подкрепите, ми дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, където ще откриете много вкусни и интересни рецепти. Също така можете да ни последвате във Facebook и Instagram. Ще се радвам да прочета вашите мнения, препоръки и забележки отдолу в коментарите. Благодаря ви!